Здравейте, мили хора, на нашето последно занятие в програмата за връщане към матката. Последно, колко да е последно? Всъщност то е едно обобщаващо занятие днес, като ще стигнем и до последната тема, която е част от работата с матката, а именно оргазма. Но да се подготвим. Нека да започнем, както обичайно, с движения и поглаждане. Като може да затворите очите, да се спуснете вътре в тялото, дълбоко в таза, да почувствате свещената чаша, която обгръща това творение на природата, което очевидно е свързано с способността на жената да твори света, и то не само чисто буквално, физически, раждайки деца, ами и привличайки през този магнитен център реалността си. Така че нека, докато нежно движим ръцете, да се свържем с чувството на благоденствие. Да си представим как тук изпращаме една златна усмивка. Усмихваме се на своята утроба. Усмихваме се на своите яйчници, яйцеклетки. Много догали и се свързваме. Усмихваме се на своето тазово дъно. Нека мислено да минем през всичките порти, да се усмихнем на ануса си. Както казва Мандакчи, ако можете да се усмихвате на ануса си, ще може да се усмихвате на всичко. Така че, нека тази област, която обикновено свързваме с негативни представи и емоции, да я изчистим от тях и да я видим като един портал. Портала, през който излиза всичко излишно. Да се усмихнем. Да му благодарим. Да се усмихнем на вагиналните си мускули. Да се свържем с тази област, която е като магнитен център за нашия свят, за нашата реалност, защото тя привлича това, което има вътре като запис. Ще раздвижим с по-широчки кръгове ханша, таза. Ще включим и движение на лактите, раменете, главата. Защото нашето тяло е като един инструмент, в който всяка една част има своята функция. Ако тук е генератора, който излъчва, то гръбначният стълб е антената, която предава. А главата ни е студиото, в което се измислят филмите или това, което искаме да бъде предадено. Хайде да включим брешките с костюмите, която се бука. Брешките.
Виждаме как движението се предава от върха към ръкавната и лобалната упражнение. Чак до опашка. Сякаш гръбначният стълб е като една земя. Гъвкавостта на гръбначният стълб е много важна и съществена за това да поддържаме здраво тялото си и най-вече правилна връзка с небето и земята. И обръщаме движението върха, след това от лобалните към върхалните и вратните брежни. Правим поделя движения в едната, в другата посока. И сега да включим дишането с гръбначния стълб, при което имаме отваряне. Опашката ни леко назад и събиране. Издишваме. Издишваме, отваряме и издишваме. Това е много важно упражнение и за минимум вратата на живота, която се намира отзад на кръста. Насочвайте вниманието на там. Тук сме затворили, а ето тук е отворено. Това е мястото, чрез което се свързваме с външната енергия. И е един вид помпа, много важна енергийна помпа. Дишваме. Усмирено дишваме. И издишваме. Сега правиме разтърсване, хубаво и близките и таза. Може дори да включим такива бързи движения на коленцата, за да включим всички месеца, които могат да вибрират. Едно от чудесните упражнения, с които може да започнете деня си, е тръскането. Мога да ви споделя в групата кундалини шейкинг на Ошло, което е около 12 минути тръскане, при което стъпалата са ви статични, като залепени за земята, движенията са от коленцата и разбира се по цялото тяло. И може да тръскате каквото намерите, защото това ускорява много вибрацията в клетките. Това е най-добрият начин да премахваме застоя в тялото. Особено вечер, ако се връщате от работа уморени, пускате си 12 минути шейкинг и ще видите как абсолютно ще има голяма разлика. Разбира се, тук може да включим и тръскане на гърдите, което е още по-хубаво, защото гледате да не ви гледат, като си съседите. Съседи, да, може. Но ето така раздвижваме. Както казахме, най-важното е бладясовата енергия да я раздвижи. А също може да си правим и кръгчета с гърдите. Така че
Ето вижте, една изключително добра, подходяща загрявка. Може и да обърнете посоката. Не са необходими часове. Достатъчно са ви 10-12 минутки сутрин, за да раздвижите енергията. Защото можем да работим с сексуалната си енергия едва, ако когато тя е раздвижена. За съжаление, обичайно тя е цепенена от тук и има нужда от нашето внимание и намерение, за да я раздвижим, за да й позволим да тече, да й позволим да бълбука, да й кажем: хайде, давай, моето момиче, давай! Толкова много забрани носим в подсъзнанието си. А това е нашето богатство. Все едно да сте много богати и да имате забрана да не хвачите. Така че сексуалната ни енергия е един такъв вид ресурс, който сме се научили да потискаме, да осъждаме, да забравяме, да вцепеняваме, а това е нашата жизнена енергия. При вас най-добро качество. Добре, сега вдишваме нагоре и вдишваме, търскаме напред. През носа вдишваме, през устата издишваме и късаме веригите. Просто сложете се с това, какви предразсъдъци искате да оставите. Какви плавания виждате, че ви пречат и ограничават. Мъжкият свят най-много се страхува от сексуалността на жената. И поради тази причина още в самото начало на патриархата сме извършили всякакви възможни изкривявания, за да може жената да бъде наречена грешна, за да се срамува. Така започва и битие, разбира се, главата за Адам и Ева, която тя била обречена да мъки и да слуша мъжа си, защото предложила една ябълка и мъжът казал да. Така че са веригите на стотиците, вековете, хилядолетията, програмираме да стоим в писмата си форма, да си позволяваме да се чувстваме живи. Последно. Сега малко ще сочим вниманието си навътре, да почувстваме раздвижената енергия. Ще си представим, че вдишваме през порите на кожата, все едно един балон, а с издишване ще насочим златната енергия навътре към костите. Вдишваме златна енергия, насочваме я към костите, на ръцете, краката. Това, което правихме като костно дишане, сега го правим едновременно за ръцете, за краката, за таза, за гръбначния стълб, за ребрата, за лопатките, за черепа. Вдишваме златна светлина. Насочваме я към костите си. Това е един чудесен начин не само да заздравим костите, но и да придобием златна аура, която има защитна функция. И последно дишваме. Добре. И сега поставяме ръцете на яйчниците. Започваме с едни малки спиралки да събуждаме енергията тук. Движението е кръгово.
Тази област е доста чувствителна и тъй като днес ще си говорим като за последният ни час за оргазмената енергия, как да я насочваме, ще поговорим за начините, по които можем да я събуждаме, защото не винаги съдбата ни дава подходящия партньор. Това не означава, че трябва да стоим замръзнали и да блатясваме. Така че има начини, при които да активираме своята енергийна система и да насочим енергията за нашето лечение и самоподкрепа. Така, основният ни най-активен резерв, това е клитор. Но ако кажем, че той е 10, най-чувствителната част от нас, между другото, той е плод на милиони години еволюция и има изключително много запаметена информация в своите клетки. Дори аз, ако намеря, ще ви пусна една снимка, енергийна снимка, направена на клитора. Той е доста по-голям, отколкото е самият орган, защото е свързан с нервните влакна и окончания с цялата тази област. Но най-интересното е, мили дами, че той енергийно прилича на ангх. Това е ключа на безсмъртието в египетската космогония. И всъщност той, когато бъде, това е нашият орган, който единствената му функция е да ни носи удоволствие. Той няма друга функция. Затова, не знам дали знаете, но в някои ислямски страни обрязват жените, за да не изпитват удоволствие. И да не си мислят, че могат да изневеряват на мъжете си. Нали, за тях сексът, понеже вече е просто една функция, могат да служат на тази функция, без да си мислят, че са нещо повече. Но въпросният клитор всъщност е мястото, представете си го като антенката, която излъчва най-висока вибрация. Всъщност това е мястото, което в времето на оргазъм излъчва супер силна чистота на енергията и точно тя е тази, която привлича реалността към себе си. Тоест, използването на оргазмената енергия в съчетание с намерението дава едни доста бързи и красиви резултати. Така, за да стигнем обаче до там, е добре да не започваме директно, а първо да започнем с погалване на тялото. В нашето тяло имаме изключително голямо разнообразие от ерогенни зони. Сега няма да навлизаме в подробности, разбира се, защото за да можем да навлезем, трябва да се чувстваме насаме със себе си, на безопасно място, но ви приканвам да изследвате тялото си. Като имаме възможността да го изследваме по два начина. От една страна да чувстваме допира на пръстите в съответната област, а от друга страна да чувстваме съответната област как е докосвана от пръстите. Като освен на индивидуалните характеристики, които може да откриете, общо взето обърнете внимание на гърдите. Хайде сега да ги активираме. Можете да си загреете дланите. Ето така да ги насочите към небето, да почувствате как вихрите на отпечатъците на пръстите и дланите сякаш засмукват си енергия от небето, която през тези вихри на вашите длани и пръсти става вашата енергия, вашия код.
вашия енергиен фокус. И поставяме ръцете на гърдите, като може да започнете да движите в кръг. Разбира се, зърната на гърдите са най-чувствителни, така че когато имате нужда от енергия, може да започнете с масаж на зърната на гърдите. Това е упражнение и за мъже, и за жени. Нали, предполагам, че знаете, че и мъжете имат ергени зони в зърната на гърдите. Не са само жени. И връщаме посоката. Хубаво е да имаме около 36 движения. Аз в момента не мога да ги броя, защото говоря. Но, разбира се, за да се отдадете на удоволствието, едва ли броенето ще ви помогне. Но все пак, да знаете, горе-долу, няколко минутки поне, раздвижваме и, разбира се, предаваме към гърдите си любов и благодарност. Ако вече сте кърнили своите деца, благодарете им за това, че са дали живот, храна за живота. Вижте колко е интересно как сексуалната енергия се превръща в мляко. Сексуалната енергия се материализира. И не е чудно, че жените след раждане губят либидото си. Защото една голяма част от тази енергия, която е отидала в нещо друго, сега се превръща в мляко. Така, пускаме ръцете си надолу. Сега, ето тук тази област, особено над пубисната кост. Не чувствайте я, там е яйчниковия ни дворец. Тя е един бълбукащ извор на енергия. Може да продължите и надолу, значи вътрешната част на бедрата. И изследвайте периферията преди да стигнете до центъра. Има няколко вида оргазъм, клиторен оргазъм, вагинален оргазъм, някои говорят за още по-дълбок оргазъм. Но предполагам, че знаете и за точката G, тъй наречената. Това е нещо, което може да изследвате за себе си. Оказва се, че в YouTube има доста материали по темата. Ако намеря нещо ценно, ще ви го споделя. Но идеята е постепенно да стигнем също с нефритеното яйце. Не знам дали го питахте вече, но преди да работим с него също трябва да подготвим тази зона. И вече от тук зависи от личните предпочитания. Хайде сега ще работим с възбудената енергия, защото нали, много ясно, че няма да правим колективно оргазъм, въпреки че би било интересно. Но това, което сега ще направим с тази енергия, е нещото, което може да правите с енергията си във време на оргазъм. Какво е характерно? Когато преживяваме оргазъм, представете си това като да изпращаме един много силен сигнал към Вселената, който намагнетизира това, което в момента изпращаме. Как го изпращаме? За да можем да здраве включим предаването на енергията, е хубаво да имаме образ на нашето намерение, но най-важното е усещането. Какво би било, когато нашето намерение се изпълни. И за да можем да си поиграем с това, ще ви подканя сега, докато
се докосваме и генерираме енергия. Всеки от вас да се свърже с едно свое намерение, което би искала да реализира в близките месеци. Нека да бъде само едно, защото използваме един портал за едно намерение. Не 5 намерения за един портал. Тъй като тук основното е, че трябва да го преживеем, да му се насладим, да го изживеем на 100%, така, сякаш вече се е случило. Сега, след като сме активирали енергията, както и преди отказвам, нека да я пуснем по лунната орбита, за да я подсилим. Да припомним, стягаме перинеума и изпращаме енергията нагоре по гръбначния стълб. Но при лунната орбита имаме ето до тук и преход напред. Това генерира една доста по-голямо количество енергия, което си остава тук, тъй като все още сме в периода на повдигане на енергията. И за да повдигнем още повече енергията, включваме и мускулите на таза. Нали, правим така с мускулите, но това правим също и с долните устни и се опитваме да включим целият този път към матката, към шийката на матката. Включете и очите. Това са нашите кръгли свирители. Защото така включваме помните в тялото. Добре. Ще добавим и дишането. Това е един от най-бързите начини да активираме сексуалната си енергия. Какво ни трябва за дишането? Имаме обърнато дишане, с което хайде първо ще направим дантиен дишане и след това ще минем към обърнато дишане. При дантиен дишане зареждаме своя дантиен, като издишваме, което отива напред, издишваме и се придвижим назад. Но нали, това е свързано с диафрагмата, която при вдишване отива надолу и избутва колена напред, а при вдишване се прибира нагоре. Хайде, продължаваме, ще го направим 36 пъти. За да си следим движението на дантиена, може да измерим 3 пръста от пътя и да си поставим показалците там. И сега да почнем. Разкриваме дланите, поставяме ги на бъбреците. Това е другото място, свързано директно с сексуалната ни енергия. И сега усещаме огъня от долния дантиен, как отива към бъбреците. Вдишваме, зареждаме бъбреците, издишваме с леко изнасяме напред опашката. Сякаш изстрелваме през перинеума от бъбреците, вцепенението, травмата и страха, които обичайно засягат там. И така, вдишваме от долния дантиен към бъбреците и изстрелваме.
9 пъти. Разширяваме. Придишваме бъбреците. Окей, добре. И сега продължаваме с обърнатото дишане, при което стягайки корема навътре вдишване, отпускайки го напред и издишване. Добре. И включваме и важният момент, че това го правим, стягането и издърпвайки нагоре и навътре към матката, като включваме и яйчниците. Все едно се опитваме да ги изтеглим. Като вдишвайки, включваме всички кръгови мускули долу, уретера, вагиналните мускули, ануса. Едновременно с това и помпата от корема, от диафрагма. Пускайте звукът, гърлен звук. Звучи, правим кръгове и се свързваме с яйчниковия дворец, така че да активираме енергията тук. Трябва да знаете, че звуците са една много важна част. Особено тези гърни звуци, служете едната ръка тук, чувствате вибрацията в гърдето. Не случайно тези звуци се издават. Те отпускат гърлото, защото и гърлото и шийката на матката са свързани. Така че, издавайки тези звуци, ние помагаме и на тази област долу да се затопли, да се отпусне, да се загрее, да се довери, което е много важно. И сега вкарваме искаме змията да се повдига по гърдите. Този път вдигаме енергията по-високо. Навърваме главата. И не забравяме, че докато правим тези движения и помпаме. Отдолу нагоре, помпаме, включваме енергията нагоре, ръцете помагат тази енергия да се вдигне. Хайде докато малко да оставим ръцете да циркулира, да усетим как сме вдигнали енергията. Във време на оргазъм, всъщност това, да кажем от 0 до 10, използваме енергията, която сме на 8. За да я вдигнем нагоре, още не сме на 10. И когато я вдигнем тук, се свързваме, хайде да потупаме своето еднорогче.
С затворени очи се свързваме със своя еднорог в виолетова светлина. Това е нашият команден пункт. От тук ние се свързваме през Вселената. Тук визионерстваме. Имаме визия. От тук се свързваме със своята визия за своето намерение. Докато се потупваме тук, представете си сега, ето тук, как се едно ви израства един еднорог, вижте го колко е дълъг, почувствайте го. И си представете сега, че дишвате от еднорога през третото око, навътре, по централната ос. И спускате виолетова светлина по централния канал към своето тяло. Това е за да активираме еднорога. Хайде ще го направим 9 пъти, 9 пъти да вдишаме от тук. Продължете, аз докато говоря, вдишвайте от еднорога, насочвайте виолетовата енергия и я изпращайте по цялото тяло. Нашето тяло има нужда от тази виолетова светлина, защото това е информационното поле, чрез което всички клетки комуникират. И всъщност, когато няма добра комуникация между клетките, се получават и такива образования, които някои клетки почват да се строят градове, без изобщо да се интересуват какво се случва на около. Така че, нека да пропуснем тази виолетова светлина през цялото тяло. И сега да се върнем на нашата задача. Така. Във време на оргазъм, както казахме, когато енергията нараства и почнем да я изпращаме по върху, стигаме до момента, в който енергията пристига в командния център. От тук, бидейки на 8, визуализираме това, което сме зазнамерили. Какво да бъде? Примерно, ако искате нов дом, визуализирате го. Ако искате дете, визуализирате го. Но не само, че го визуализирате, ами го преживявате, като аз вече го имам. Не искам го и го нямам. Защото това е концентрация върху дефицита. И това е основният проблем, особено когато, например, жени, които искат да заченат, вече толкова са се фиксирали в това, че се следят и правят секс само на овулация и всъщност въобще не се отпускат, защото трябва. Не става с трябва. Едно дете няма да дойде на трябва. То ще дойде привлечено от любовта в сърцето. Нали? Така че имаме хем визия, хем най-важното е да отвориме полето на сърцето и да се почувстваме сякаш вече това нещо е в живота. И когато сме в това състояние, изстрелваме енергията от тук и оставяме оргазма да мине през целия гръбначен стълб и да се свърши с нашата визия, с сърцето, тези два центъра, електромагнитното, нали, тук ни е електричеството, тук ни е магнита, да бъдат свързани, за да може това намерение да се предаде към Вселената и да преживееме аз вече съм. Не искам и нямам. Аз вече съм. И принципно това е един много важен принцип да бъдем в доверие и в чувство на благодарност. Чувството за благодарност е една много висока вибрация. Чувството на аз искам е инфантилна вибрация. И реално привличаме инфантилна вселена.
Докато иначе благодаря ти, ние имаме за какво да благодарим. Когато се фокусираме върху това, което нямаме, ние излучваме едно нямане, един дефицит, една черна дупка. Нищо никога не е достатъчно. И Вселената казва, добре, нищо никога не е достатъчно. Докато, ако се свържем с благодарността и любовта, това е една високовибрационна енергия. Особено когато свържем горния център с усещането на тялото, на матката и на сърцето. Значи това са нашите три центъра. Матката, която е магнитната, животинската сила. Тя е свързана с нашето оцеляване. Тя има страшно много енергия. Сърцето, което е вече обсъдно на чувствата, и ума, където са визиите. Всички те трябва да се обединят. В момент на оргазъм, айде пак да се върнем, нещо, че е така, почва влака, който спира, да активираме енергията. Ако малко сме се поохладили, може пак така да минем по зоните, да почувстваме как енергията почва да бълбука, да и се насладим. Големият куриоз е, че за да изпитаме най-прекрасните усещания, не ни трябва да човек. Какъв цвят е? Вероятно, цвят на дъгата. Тя има всякакви цветове. Ако говорим за сексуалната енергия, аз предполагам, поне така го виждам за мен, че е злато. Злато си. Злато е, да. Една златна енергия, която започва да се покачва, да направим ето това изстрелване нагоре. Изстрелване нагоре, тази златна енергия. Значи, когато сте отгоре и усетите, че оргазмичната енергия нараства, тези движения могат да ви помогнат да изпратите енергията на-високо, да припомните целите обекти. От сакрала към нима, на дръста, нагоре, там където е другата страна на слънчевия сплит, след това сърцето, ето тук, изпочналия прешни, след това мястото, където черепа се свързва с гръбначния стълб. Ако имате нужда, потупайте горе, така най-лесно. Между другото, може да свързвате долу и горе, като по този начин ръцете много помагат. Там, като си поставяме ръцете, ние все едно изтегляме енергията в тази посока. Така че, изтегляме нагоре. И сега да се свържем. Свържете се всяка от вас със своето намерение. И сега ще се направим, че има оргазъм, нали? Надявам се да бъдем добри артисти. Предполагам, че дори се налагало. Нека да изстреляме през третото леко. Изстреляйте тази своя визия. Вижте това, което искате да видите. Почувствайте това, което ще почувствате, когато имате това, което искате. Усетете благодарност и любов за речта на тази визия. Позволете си да изстреляте нагоре тази удоволствена енергия. Защото когато тялото изпитва удоволствие, тогава командата, която подсъзнанието получава, е най-силна. И то прави всичко възможно, за да получи това, което му е зададено. Защото то е свързано с голямо удоволствие.
сваляме енергията. Може да стъпвате от крак и крак, да сваляте енергията надолу. Защото е много важно да се сваля енергията, защото иначе те си изпържиме мозъка. Това е твърде високо вибрационна енергия. Мозъкът не може да я съхранява. Сърцето също не може да я съхранява. Сърцето може само да излъчва. Единственото място, където тази енергия се съхранява, това е долния дантиен или това са нашите черва, нашата матка. Те имат възможността, като батериите, да приемат енергията и да я съхраняват. Така че сваляме я към долния дантиен. Хайде малко така, да направим усмички. И момичета ви обещавам, че като вземем всички тези детайли и ги изучим, може да си направим едно женско парти с танци, с тези детайли и да видим какво ще се получи. Така че надявам се септември-октомври да имаме такова събиране и да останем с един път седмично, за да поддържаме форма. Съгласни да си? Да. Добре, вземам си от тази сладост на енергия. И докато го правим това, почувствайте какво още от вашето намерение, от вашето желание искате да си изследвате. Какво е чувството? За какво всъщност го правим това? За удовлетворение, за игра, за радост, за любов. И докато си го вземем и така, представете си как си го слагате във вълшебната турба и то да продължи там. Представете си го, визуализирайте го там. И доставяме дясната длан, върху лявата отгоре. И започваме бавно по спирала от центъра да развиваме към периферията. По този начин тази енергия, която генерирахме, я разпределяме в своето хранилище. 36 кръга. Тези 36 кръга са развиващи се откъпа на широко. И след това обръщаме посоката. 24 кръга, с които започваме затварянето на спиралата, така че всички тези преживявания, в случая намерението, представете си как сякаш да вдъхавате, заедно с чувството, какво е това поведение. Влезте в това състояние. Влезте в състоянието на благодарност, на достатъчност. Господи, благодаря, аз имам всичко. И почувствайте това състояние на пълнота. Постепенно стигаме до нашия първичен атом. Нашата първична клетка.
от която е започнал живота ми. Оставаме малко така. Нека да обърнем дланите нагоре и си представим как под мишниците имаме две праскови, добре озряли. И внимаваме ли да ги сплескаме, да ги отпуснем за да паднат. Загряваме дланите и когато ръцете ни отидат нагоре, нека да почувстваме как през дланите едни спиралки се свързват с небето горе, с волята на бащата, волята на небето. Изпълнение, волята на Бога е силата на човешката душа. Почувствайте как вземате от волята на Бога. Тя влиза в вас, свързва се с вашия ардантиен и продължава надолу към стъпалата. Издишваме през стъпалата цялата съпротива, целият страх, недоверие, насилие или бутане в определена посока. Ти, Боже, знаеш всичко. Нека да му се доверим, че Той знае най-добре какво да ни даде. Най-добре къде да ни заведе. И да почувстваме, че сме свързани с едни дълбоки корени. Много по-дълбоки, отколкото можем да си представим. И да си представим как имаме спиралки долу по стъпалата, водещи ни към център на Земята. Благодаря ти, Майко, благодаря ти, тяло. Материя, Майка. И да почувстваме как държим небето в сърцете си, а Земята ни държи за стъпалата ни. И да се свържем през нашата Сахасрара, колонната чакра, където една друга спирала ще свържем горе с голямата мечка, съзвездието на полярната звезда. Нека се свържем с полярната звезда, тази, която е неподвижна, около която се върти целият зодиакален кръг. И да почувстваме, че сме свързани с нещо много по-голямо от нас. Една космическа ос. И каквото и да правим, и да не правим, ние сме и това е достатъчно. Дишваме, ръцете отиват нагоре. Ще разкрием длани, ще погалим ръцете. Поддаваме го долу нагоре. Все ето така наслагаме една радостна маска. С една блаженна усмивка. Така го окъпваме с радост. Добавяме главата си, лицето си. И поставяме дланите на сърцето. Като сега ще изпеем Ом по стар български обичай. Трите. Дишваме.
Благодаря ви. За мен беше много ценно, че споделихме това пътуване на завръщане към матката, но реално това е само началото. Нали, много по-дълъг път. Виждам така бъдещите ни занимания с малко повече интелесно ориентирани практики, така че да включим всичко, но тези елементи, ако искате да продължим нататък, ги правете, усвоявайте ги, за да можем творчески да ги включваме в танци, в йога, в медитации, хореография, кой знае какво ще излезе. Така че благодаря ви и продължаваме заедно напред, може би не октомври. До тогава практикуваме. Благодаря много.